Здравей, хора, вие сте с Колистото и днес ще ви покажа един нов. За един мой приятел. Зацепваше ми телефона 50 пъти преди да снима. Преди! Сега ще ви покажа едни неща с пръсти. Ето да започва. Значи, първо сърце. Как се прави сърце? Второ. Капка. Опа, капка, вода. Капка. После. Само се сега! Узалешки! После. Можете. Така. Като хикс. Можете. Така. Като шил. Можете. Че малко. Сети как беше. Да, как беше. Така ли беше. Така и така. А, не. Можете. О. Те така. После, какво беше другото да направим? Това може да... О! Шамари! Де! Паската е... Може да... Ом... Може да... Глед! Как се прави? Опа, че си там. А ти после може. Гръмнаха ми бушоните, но нищо. Но всичко е точно. Добре, хора. А, други може да е па. Това е за това. Ето това. Това. Ето това. И после. Край на видеото.